Животът си върви и не ще да знае за нас. А ние не знаем кое е добре и кое е лошо. Все се питаме, той е добър ли е, той е лош ли е. Знам аз едно. От добро по-добро е, че ние пак сме заедно и пак ще слушаме най-добрите приказки и песни. Ха, добре сте ни дошли. Добра среща в добро време на всички. Да започваме, защото времето лети. Пръсти троши, та ги месо рани, сълзи рони, та ги с вода пои, соколи го милно попитуват. Ой, стопане, гюро тъмничаро, та защо ни толкова силно храниш? Дали че ни скъпо препродаваш или че ни далече изпращаш? Ще ви пращам на мои дворове. Thank you.
скапа вечер. А това са си мои мили сестри, та що кука-кука не престава. А това си е майка. Не знам как човек разбира кое е добро и кое е лошо. Аз па знам, че има добро и лошо време, добро и лошо място, добра и лоша среща. Нашата среща е в добро време и на добро място. Годината беше добра за всички ни. Нали сме живи, ма? Е, да. Имаше някои лоши месеци, имаше и лоши дни, ама все пак живи сме, бе. Добра беше годината. Тъй. Народното вярване твърди, че добра година е тази, която носи щастие на всички, здраве, радост, изобилие. С една дума, всички земни блага и душевни сладости. Аз се омъжи в добра година. Ако бях вдигнала сватбата си в друга година, нямаше толкова да съм сполучила. Е, ко си сполучила ти, ма? Ако мене питаш, трябваше да я пропуснеш тая година. Що? Ти не сполучи ни на година, ни на месец, ни на ден, ни на час даже. Лошата година, пък тя носи болести, страдания, пакости, война, суша, глад. Все злини за човека. Абе, човек не знае коя година е добра и коя е лоша, затова всека година се моли на Бог да е добра годината. Да. И вдигна празненства. Така е. Такива празненства се правят по Игнажден. Това си е народната нова година. Освен Игнажден, правят се празненства и на Бъдни вечер, и на Сурваки. Помня, като бях малка, какви благопожелания нареждах. Весела и сурва година, с клас пълен на нива, червена ябълка в градина, голям грозд на лозе, пълна къща с деца, пълни обори с стока, живот и здраве на всички до година, до Амина. Е, как го помниш ти па това? Е, как? Толкова отдавна си била мънечка, как па го запомни, бе? А знаете ли, кой месец е добър и кой месец лош? Месеца, в който моя Жеко нищо не работи, оди само на кръчмата да пие, е това е най-лошия месец. Щото и през цялата година. Добрия месец донася щастие, радост, здраве, дълъг живот, а лошия месец носи нещастие, сиромашия, болести. Аз се родих в най-добрия месец. Свекърва ми каза, че затова зодията ми е много добра. Е, как няма да ти е добра на тебе зодията, като ти не смееш дума да кажеш на твоята свекърва. Знаеш, каква ти е зодията? Трай си. Трайко Малчанков. Това ти е зодията. Нали знаете, че всички, като се срещаме, си казваме добър ден? Да. Ето и го правим, за да бъде много добър наистина деня на всички ни. Онзи ден имах лош ден. Цял ден не можах да изпея никаква песен. Само работа и работа. Да, и слава Богу, че не си пяла, ма, защото твоите съседи пак щеха да се оплакват на кмета, че вашата магарица много окама, много реве. Моята прабаба ми е казвала, че вторник е лош ден. А събота и неделя пък са добри дни. Аз нали си пада малко народна певица, да не би да сте забравили? Затова знам една песен, в която се пее така. Родила ме мене мама на добър ден, велик ден, а кръстила ме мене мама на още по-добър, Гергиов ден. Някой викат на вторник, черен вторник, други викат на сряда, луда сряда, а в селото на моя Жеко, че прости, те па викат въртоглав четвъртък. Във вторник не се похваща никаква работа, защото работата няма да има щастлив край. Тебе, ако те питат, той цяла седмица няма да подхванеш никаква работа. Ти само зодията си ще гледаш. Ако се роди добиче във вторник, агне или теле, някои хора го заколват, за да не носи нещастие на цялото стадо. Оная година, моя Жеко да вземе да купи един кон във вторник. И го доведе вкъщи и се напи. И кона се ядоса и го ритна в главата. И след това изби стобора и избега коня от нас. Зато или ходи 4 за 5, щот кон го ритал в главата, не знае. Да, ми то вече му личи на Женката, бе. Ама той вече нищо не купува горкички, а у вторник ни кон, ни нищо. Най-много трябва да се пазите от луда сряда, защото в този ден стават луди работи. Абе, кой какво ще да ми разправя? Най-сет не разбрах. Коя година е добра, кой месец е добър, кой ден е добър, знам ги вече тия работи. Тия ги знаеш, ама да. Не знаеш кой час е добър и кой час лош.
И ще ти кажа тия работи малко по-после, а сега да вземем да чуем една песен. Кажи, кой час е добър и кой е лош, че да разгадаем пайнията е загадка. Часовете играят много по-важна роля за човека от всичко останало. Всичко, което човек започне и помисли и пожелае, ако е в добър час, ще се сбъдне. Ако е в лош, не. Моята свекърва рядко кълне, ама веднъж много ми се разлюти и така ме прокле, то пазе, че се случи в добър час и клетвата се развали. Ако в лош час споменеш някоя болест, тя веднага идва в къщата. Затова има ли лош час? Мълчете и не говорете! Ще мълчим. Освен добър и лош час, има добро и лошо място. Защото лошите духове на добро място не пакостят. Нашата къща е най-доброто място. Тъй каза свекърва ми. И затова в нашата къща винаги има здраве, щастие, мир и всичко си е добре. Да, всичко си е добре, ако не броим свекървата. И то по-голямо зло от нея няма на света. Имаше в наше село едни двама братя овчари. Единият си беше направил кошарата на добро място и овцете му се ягнеха. Ама другия брат беше направил кошарата си на лошо място. Овцете му не се ягнеха, спряха да дават мляко и накрая измряха. И знаете ли какво стана?
помогне. Ами той си направи кошарата на добро място и всичко си тръгна както си трябва. А по нашия край имаше един воденичар, дето си беше направил воденицата на лошо място и водата е отнесе. А по нашия край имаше един търговец, ама много красив мъж и много работлив. И един ден да вземе да седне на лошо място да си отпочине. И залиня, погрозня и си отиде човека, умря си. То освен добро и лошо място, има добра и лоша среща, нали знаете? Е, знаеме бе, как да не знаеме. Ей, нашата среща е от добра, по-добра, най-добра. Аз като тръгнах насам, имах една много добра среща. А, ти си срещнала Горския. Имате си вие там забежка с него? Е, молим те. Аз да бех срещнала Горския, знаеш как го мразама. Лани, ние ходим и носим едни големи листета от гората и той ни направи един акт. Горския? Горския, да, ужасно. Такъв добър човек. Е, добър за тебе, що чакаш да те нападне. Кога тръгне човек на път, трябва да направи някой обичай. Нали знаете как казват хората? Добра стига, добра среща, добър път. Да, точно така. Ако срещнеш човек с лоши очи, лошо ти се пише. Ама ако срещнеш човек с добри очи като мене, ау, много хубав ден. Лоша среща е кога срещнеш из пъта си бележен човек. Аз знам, че лоша среща е кога човек срещне жена магиосница. Аз па знам, че лоша среща е кога срещнеш човек с празно. Ето защо, кога човек тръгне на път, трябва да гледа кой идва на среща му. И ако видиш, че иде лош човек срещу тебе, ми да се върнеш малко назад и после да си продължиш напред. Веднъж тръгнахме за Панаир и един заек ни пресече пътя. И свекърва ми каза, че това било лоша среща. Не. И се върнахме от Панаира. Не. Върнали сте се, защото тя не е искал да харчи пари за тебе, да не ти купи нищо, затова си се върнала. Той ли? Еми да. А добра среща е, кога човек срещне циганин, ама с пълно. Е, как с пълно, ма? Аз па досега не съм видела циганин с пълно, те само с празно върват. Добра среща е, кога човек срещне лисица на пътя си. Абе, много неща научихме за доброто и злото. И да знаете, че на доброто му се вика бяло, а на злото черно. Той е в нашия живот, доброто се сменя с лошото, ама и лошото се сменя с доброто. Той е било откакто свят светува и той ще продължи за напред. Ние трябва да ги различаваме и да се пазим от лошото. Момци играт с етнограф,
добре ни дошла! Ех, каква си хубава, бе! Не може ти се нарадваме, бе, момиче? Е, благодаря, ма вие сте много хубави, бе, много приятно. Е, нашето по-средно положение. Сега, искам да ни кажеш първо за твоята майка. Това е много голяма народна певица. Верка Момчилова. Айде! Какво да ви разкажа за най-прекрасната ми майчица? То е обич безкрайна. Толкова много ми е дала. Освен като родител, който ще възпита, ще даде всичко най-добро от себе си, а тя безспорно се е погрижила в годините да даде всичко и продължава да го дава. Но освен това пък съм и наследила нейната дарба и също ми е дала и най-големите си уроци в музиката. Тя е моя първи и най-голям учител. Не помня да съм имала време много за игри, защото вечно бях с мама на работа, но това е толкова прекрасно изживяно време, винаги в музика, сред много хора, винаги по-големи батковци, каки, добри музиканти, певци, танцори, които са дали толкова голям отпечатък в живота ми, въобще в развитието ми. Дом на миньора, град Перник. Мама там беше ръководител на певческия състав. Имаше много малки деца, които обучаваше, а пък и развиваше много сериозна концертна дейност и непрекъснато бях с нея. А пък по-нататък в годините пък и обиколихме света заедно с този ансамбъл и са ми най... така много паметни, щастливи за мен години. Я кажи сега, като си толкова красива, умна и талантлива, какво е наградата за тебе? Коя награда цениш най-много? Най-голямата награда е в лицето на хората. И знаете ли, преди известно време, най-голямата ми награда беше, че една баба от, не помна дори името на селото, дойде, вълнуваше се, че там имам концерт и ме слуша по телевизията, че едо аз тебе те гледам, и ми беше оплела чорапки. Е, това ми беше най-голямата награда. Аз се разплагах от умиление, че тази жена ми носеше всичко, което беше, имаше в градината, ми беше набрала, донесе ми тези плетени чорапи и тя се разплака от умиление, че ме е видяла. Се едно вижда. Да. Е, това е най-щастливото отличие. А ние знаем какво е хубост, нали така, момичета? Но не знаем какво е граулска хубост. Ще ни кажеш ли какво точно е граулска хубост? Е, типично по-шопски най-убавото. Най-убавото, да. По-убаво не. Разкажи и за твой албум «Граулска хубост». Мой албум, той се записа преди цели... О, Боже, доста време мина. 7-8 години. Месеца? Всъщност не, но песни, които са много ценни за мен, защото ми ги предаде Станчо Стоилов, мир на праха на този невероятен певец и така стожер на Граулово, за мен много скъп човек. Много ми липсва, че нямам сега на кой да кажа: ей! Да. Бай, Станчо, дай да ти покажа детенцето. Ти сега си част от ансамбъла на въоръжените сили към... Национална гвардейска част. Да. Или военния ансамбъл. Военния ансамбъл. Вече цели 11 години. 11 години. В момента ти в... на 10 ли започна да пееш? Благодаря ти много. Бомбони. А, бомбони. Не, добре, ракия, не ракия. Не, бомбони. Или луканка. Разкажи ни, как се чувстваш, как работиш с тези хора? Безкрайно съм щастлива, че съм част от ансамбъла. И всъщност имах 2 години, така от 11 години съм част от ансамбъла и пея в формация Ладена. Скоро ще ви дойдем на гости с моите момичета. Добре дошли! Да. Добре дошли! Ще ни е много драго. Да си жива и здрава, пак да ни дойдеш на гости. Амин. Нови песни да ни изпееш. Слънце, щом нагрее, по
вие по-добре.